Много често пациенти, като видят снимката на своите зъби по време на консултация, ме питат: защо така? Защо изглежда толкова зле? Аз непрекъснато ходя на зъболекар. Да, вие ходите на зъболекар и това, което се случва е следното. Отивате при зъболекар, той ви намира 2 кариеса или зъб за релечение, или зъб, който трябва да се извади, или пък е вече изваден и трябва да бъде поставен имплант. Предлага ви да направи 2 кариеса, импланта, коронката или каквото и да било. И ви ги прави. И така до следващия път, докато имате нов кариес. Ако пък вземете да попаднете при някой от модерните зъболекари, които се занимават с естетична стоматология, може да финиширате с предложение за 6, 8 или повече фасети, за да реконструирате усмивката си, да имате нова, блестяща и страхотна усмивка. Проблемът на това нещо е, че това е нещо, което ние наричаме еднозъбна стоматология. Един проблем, който се намира и съответно неговото решение. Това ли е начинът за съвременна стоматология? Моето убеждение е, че дълбоко не. Начинът на извършване на съвременната стоматология е цялостна, обща или цялостен план за рехабилитация на цялата уста, която трябва да бъде направена от хора, които знаят какво правят, за да могат да извършат тази цялостна рехабилитация. Функционална, естетична и речева.